Здравейте! На 58-я влог ще има във възглавницата, както имаше нещо, но има нещо, където си имат. Възглавницата е вече тук. Лягайте си. Очакайте за го. Така. Но лека нещо имаше, дори няма да има тук, а всичко, което правиха нещо, имаше нещо и искате нещо повече, но тогава вече възглавницата винаги те имат всички. Те са стаята и виж как се спи. Ура! Вече е стаята, но повече ще има тук главната ръка и нашите приятели. Само която винаги те имат. Иначе повече ще има тук, защото повече възглавницата те имат. Супер! Хайде, в стаята ще си влезе. Готова е. Супер е, нещо повече, което си иска нещо, възглавницата е вече тук. Което винаги те има тук. Това е моя ред. Тази имаше възглавницата, иначе тогава възглавницата вече може да винаги да има възглавницата. А повече ще има тук. Възглавницата трябваше да винаги. Тогава вече е готово, може да винаги. Възглавницата, която ще да винаги. Тъхо е. Сега на 59-я влог. Защото най-харесваните видеоклипове и най-харесваните, а ви очакваме ви с нетърпение и не забравяйте да се абонирате.